112-тият фестивал на розата отпразнува Казанлък през 2015 година. Всяка първа седмица от месец юли, вече 112 години, царицата на цветята празнува своя ден. Тук има рози навсякъде. Събитието в долината, известна по цял свят, насища въздухът с аромат на маслодайна роза. Богатата програма привлича хиляди казанлъчани и туристи от Европа, САЩ, Китай и Япония. Розовата долина е уникална. Тук се дестилира розовото масло, ценно почти колкото златото. Фестивалът, посветен на пролета, на красотата и на безценната българска роза, протича всяка година при голям интерес. В рамките на няколко дни, превърналото се вече в международно събитие, предлага незабравими преживявания. Казанлък ти дава възможност да се потопиш в неповторимата атмосфера на долината на розите, да се закичиш с ароматни розови венци, да танцуваш български хора. По традиция местните хора приготвят традиционната за този край вита баница и раздават от нея на малки и големи. Да бъдеш част от фестивала на розата е наслада, феерия от ритми и цветове. Ако не си бил в благословенната долина, не си се докосвал до съвършенството на красотата. Тук тя е издигната в култ. Поне веднъж в живота си човек трябва да стане свидетел на коронацията на царица Роза, на цветното карнавално шествие и ритмите на фолклорна музика от България и света. Красотата ще спаси света, възкликва всеки потопил се в магията на фестивала. По традиция гостите се закичват с гирлянди от маслодайната казанлъшка роза и наблюдават пресъздадените от фолклорни състави ритуали. Присъстващите имат възможност да опитат от неповторимите на вкус розов ликьор и розово сладко. А гостоприемните поля са достъпни за тези, които желаят да се наберат рози. Вълнуващите ритуали приключват винаги с дълго и кръшно българско хоро. Благословенната долина, както много я наричат, ще ви направи част от едно неповторимо изживяване, изпълнено с много красота, благоухание и настроение. Неповторимото по рода си събитие скоро може да бъде част от списъка на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Добре дошли в света на красотата! Тук е розово, благоуханно и цветно.